съм Гея, а вие сте с обзорните новини на DigitalBG. Новата дългоочаквана услуга на Facebook вече е факт. Социалната мрежа поддържа видеочат чрез Skype. Според официалният блог на Facebook, услугата ще увеличи възможностите за комуникация и ще позволи обаждане директно чрез чат панела на социалната мрежа. Има специална лента за бърз достъп, в която се отделят приятелите, с които имате най-близки отношения. Като допълнение ще има и видеочат в групи. Таблетът HP TouchPad е на пазара само от няколко дни, но в интернет вече е публикувана информация относно наследника му. В същото време ще бъде пуснат и Pre 3, който ще работи под управлението на WebOS. Според информацията, през август ще излезе нов модел на таблета TouchPad. Той ще бъде оборудван с 64 гигабайта за съхранение на данни. Компанията ще интегрира и нов двоядрен процесор. Последната отличителна характеристика е, че той ще бъде достъпен и в бял цвят. Очаква се премиерата и на двете устройства да се състои през есента на 2011 година. Базираната в Китай компания Alibaba Group ще разработи собствена мобилна операционна система. Плановете са тя да конкурира Android OS и Windows OS. Проектът на Alibaba ще използва облачно базирани услуги и приложения. Очаква се официалното представяне да бъде през третото тримесечие на 2011 година. Основният акцент на операционната система ще бъдат потребителите в Китай. Alibaba вече притежава най-популярната търсачка в многолюдната страна и желанието за развитие на собствена мобилна платформа ще утвърди значително доминацията и в сегмента. В опит да устои на жестоката конкуренция на iPhone и телефоните с Android OS, Nokia е намалила цените на повечето си смартфони. Намалението е в сила само за европейския пазар. N8, C7 и E6 вече струват с 15% по-малко. Останалите смартфони на финландската компания също се предлагат на нова, но не толкова по-ниска цена. Компанията и преди е намалявала цени, но за първи път прилага различно по степен намаление на продуктите си. Очаква се новите цени да станат повод за война между финландската компания и други фирми, които държат лидерство в средния клас, като Motorola, Sony Ericsson и LG. Microsoft обяви, че започва поетапно спиране на поддръжката за редите по-стари софтуерни продукти. Първи от тях ще са Office XP и Windows Vista Service Pack 1. Във вторник, 12 юли тази година, ще бъдат публикувани последните апдейти за тези два продукта. След това те няма да получават никаква поддръжка и апдейти за сигурността. Затова потребителите са приканени да преминат към по-нови версии на софтуера. Използващите Office XP ще трябва да си закупят нова версия, ако не искат да рискуват за сигурността.